Доброто на Генди, доброто и здравейте, добре дошли. Деянката преди около 15-20 дни само се оплакша от студа. В момента съм на 52-та минута от сутрешната ми разходка за сутрешните тигели. Заклявам се, откакто чух тази дума за дължини, не мога да хвърля и използвам, защото просто много ме забавлява тази дума. Но днес е big day поради няколко причини. Първо, за първи път ще имаме нов спонсор в канала, ще дадете малко по-късно. Второ, снимаме рекламната кампания за iStyle.bg заедно с Мирело от игрите, която виждате тук на екрана, и с Virgo Girl Вики, която ви запознах малко по-рано, и отделно с нея ще обсъдим за нашата взаимна работа следващите 6 месеца. Би било много интересно, между 3 и 6 месеца, зависимо от това как се разберем. Ще бъде изключително готино. Най-якото е, че днешният влог за първи път някога някой друг ще ми снима влога. Когато пусна влогът и казах, че ще снимам рекламна кампания, ми писаха имейл, едно момче ми писа имейл, че би ми предложил да снима зад кулисите на YouTube ми. И аз бях на окей, странно предложение, много рядко би се съгласил някой да снима моят YouTube влог, обаче защо пък не? Това може да се получи много готино. Разбрали една много приятна компаника от 4-5 човека, които ще снимаме, плюс момчето, което ще бъде оператор зад кулисите, и ще ви запозная с него малко по-късно. А ако сте нови в канала, аз съм Деян, а вие вече сте легенда, защото гледате най-добрите видеа в България. От всеки, който гледате видеа, е шивана легенда. И ако се чувствате обиден от думата шивана, не е защото ви обиждам, а просто защото офисът е много дълго преди 2 години, но добре още, вие вече сте една легенда. Ако не сте се абонирали за канала, абонирайте се, защото гоним 300 000 абоната до края на годината. Огромна цел, много висока цел, но не означава, че е непостижима. Може да харесате видеото и да коментирате. Брат, Яни се пред нас! И аз му викам, защото ще е едно копче, брате, защото си чупих копче на ризите. Му викам, брат, здея там, звъни на звънеца, апартамент, апартамент, еди кой си етаж, еди кой си. Брате, вика, пред врата са тя, брате, отварам, брато. Е, така и Яни се тук, вика, брат, ти очи нямаш звънец, няма да звънеца му на една педя от лицето, разбери, ще имате нема да отплесне. Какво става, брат? Много години. Да, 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 вижте колко много кутина. iStyle.bg е най-добрият бранд за мъжки бижута. 316 L Premium Stainless Steel. Защо взимам още кутии? Защото взех от фотографа 3 гривни от новата колекция, които искам и тях да ги снимам днес в рекламната кампания. Въртле, една, има един час от това. Пиша на Мирела. Мирела се къпе. Ще ни смисъл. Да, въртле. Ши... Как си викам, ще изям бузите. Защото не мога да кажа, че ще пряхам шамари. Въртле, защото ще взем да го осъди сигурно. Ще изпитам дали ще виждам преди Тайланд. Да, брат, аз съм до 12 тук. Добре. Имам време, брат. Ти днес какво имаш да правиш? Почти нищо, смисъл само да ти доедет на блога, че е готов и това е. Да, видиш новия подкаст, много ще с кефи. Леле, много ще с кефи, брат. Това е най-добрия ми подкаст на света, брат. Еми, правим 3 камери, братле. 3 камери, да. Тебе, бара, ще взема като гост на подкаст, преди да мина за Тайланд, защото сега си снимам някакви неща. Защото... Да, ти си достоен, брат. Янис, линка ще му видите YouTube някъде тук. Направи си селфи-мод. Това ми е монтажиста, бай, добре. Да, втори път съм добре. Много ясно, добре. Сега ми искам да поговорим за новия партньор на канала Легенди. Имаме си нов партньор и най-вероятно сте чували, но вече ние партнираме с eToro. eToro е платформа за инвестиции и трейдване с Форекс. Най-вероятно сте виждали всякакви реклами на eToro в YouTube, други ютубери, или просто когато заредите някой клип в първоначалните 15 секунди и имате реклама, която трябва да скипнете на eToro. eToro супер много инвестират и отскоро eToro вече инвестират и в българския пазар и са избрали нас, легендите, да промотират тяхната платформа. Така, нека си поговорим за eToro на български език, защото нали, български език е страхотен и може да си поговорим както трябва. eToro е една от водещите платформи за инвестиции с акции, форекс, валути и имат много интересни и хубави условия за българските юзери. eToro нямат абсолютно никакви такси за депозити, ако направите собственият си акаунт през моят линк в описанието. Това означава, че когато вкарате пари, парите, които вкарвате, са тези, които вие вкарвате, без да има някаква такса за вкарване. Сега, има такса за превалутиране и това е защото eToro използва само единствено долари, но това е нормално, ако искате да си превалутирате пари в долари, да вие си вземете кеш, отидете в Change Bureau, обжето, когато правиш превалутация, винаги имате такси, но таксите за превалутация на eToro са минимални. eToro го има в 140 страни, това означава, че всеки един акаунт е сейф и има защита, и също така имат и демо сметки, ако искате да използвате демо сметка, да се учите да трейдвате Forex или да използвате функциите на eToro преди да използвате истински пари. Какви са плюсовете за използването на eToro? Може с един акаунт да правите
правите различен вид трейдинг, форекс, акции, валути или копи трейдинг. Има много инструменти, които подпомагат всеки един човек да се научи и да разбира от форекс. И като цяло eToro е доста лесна платформа за използване. И най-хубавото е, че ако вие нямате идея как да трейдвате форекс, може да използвате една от най-известните им функции, реално функцията, която най-много хора използват, копи трейдинг. Това е нещо, което не само трябва да се каже, хубаво да се казва, дори не мога да не го казвам, защото ме задължават, тъй като eToro е регулируем бизнес, както всяка една платформа, ме задължават да казвам и хубавото и лошото. 79% от хората, които трейдват без знания, губят пари. Но eToro имат много готина функция, копи трейдинг. Копи трейдинга ви позволява вие да вкарате пари в платформата и да използвате методите на вече лицензиран успешен трейдър. Де факто, автоматично акаунта ви прави нещата, които успешният трейдър прави и вие просто се наслаждавате на гейнс. Разбира се, това не е гаранция, че ще спечелите пари, но пък ако нямате време да се научите, е много по-добър начин да използвате парите си, вместо вие без знания да трейдвате. Линк за регистрация за eToro може да намерите долу в описанието. Дойдохме до Хепи да поднеме Хепи в Хепи. Заклявам се, Хепи трябва да ми направят да ми плащат толкова много пари за всеки път, като идвам тук и правят така пасивна реклама, но вижте, аз съм готин и няма да им искам пари. Вики дойде и не мога да повярвам, че дойде на време. Аз съм изключително мега хипер гига, мега впечатлен. На секундата бях на време, хора. И 45 бях тук. Да, и това е Стефан. Стефан, който реално ще снима влогът зад кулисите, защото се свърза с мен по имейл и реално стана много яко. Чакаме Мирела. И май след това. Нали? Да. Да, и трябва да изговорим сценария. Няма концепция, имам сценария. Защото Мирел трябва да запомни две изречения, които трябва да ги каже много правилно. О, че покажа бижута. А е това с кутийките на iStyle.bg, който е клиент знае, но целият opening experience на iStyle е уникален. Имате отваряне, кутийка и това са част от бижутата за новата колекция, която ще излезе евентуално на 15 януари. И всичко е супер. И най-якото е, че кутийките са толкова здрави, буквално картонно виж. Няма чупене, братле. Кутийка, ако знаете колко струва направо, няма да повярвате, но идеята е да има качество. Освен продукта, така и opening experience-ът. Отделно винаги е готово за подарък, директно да бъде подарявано и това е реално целта и на тази кампания. iStyle Jewelry. Най-добрият бранд за мъжки бижута от 316 L Premium Stainless Steel. Fuck yeah. И Мирела дойде, хапнахме и сега най-дори какво правим? Да, представи се догоре, покажи си колко си красива, защото това беше... Това е причината да закъснея, хора. Отново. Извинена съм. Явно. Даваме целият влог в ръцете на Стефан, така че каквото видите вече, ако ви хареса или не ви хареса, хареса. А иначе портфолиото на Стефан ще го намерите долу в описанието, защото той сам предложи да ни помогне. И аз съм много благодарен, брате, защото картина беше, не знам как чакаме да снимаме зад колисите, докато аз участвам едно време, защото е много трудно. Но да, хай Стефан. Това е Networking Premium, кучето на Моника е тук. Хелло! А Моника каза, че от един и половина би трябва, от един часа би трябва долу да няма никъде. Всичко е супер. Вие не хванахте ли вратата? Не, просто ни затвори. Опа. А надолу. Това, в което се намираме е Networking Premium. А вие вече сте предвидите. Окей, кул, бас са ни пуснали. Найс. Това е екипът, който ще ни снима, а това е Пити, който ми снима влога зад полиците. Тук има много хора. Искри ви разведа, да видите грамот, какво е това. Защото вие не сте идвали. Само да кажа здрасти. Да, разбира. Яко е. О, много яко. И е супер хубаво. Там има PlayStation, място за чилване. Тук реално можеш да свържиш лаптопа с това и да гледаш филми. Защото преди тук имаше повече дивани, примерно идвахме тук с мои приятели. Вечер към един часа гледаме филми и пиеме вино. Честно ли бе? Да бе. Вики! Да! Знаеш каква схема е това място? Това е Моника. Да, там е PlayStation. Това е шефа. И Networking Premium ми предоставя това място, за да снимаме. Да, много е готино. PlayStation, място за чуване, работа. Реално, може да използваме цялото това пространство 2 часа. Съм го букнал за нас. Ние искаме тогава с Мирела да дадем фидбак като хора, които идват за първи път и изглежда супер уютно и супер яко. Много е яко, да. И много готина идея, да. Харесваме го. Дай ще направим тъмнел. Снимахме до сега тъмнели, защото тъмните са най... Значи, да снимаш тъмнел е супер мега досадно, защото винаги забравяш, а винаги после ти трябва хубав тъмнел и трябва да снимам тъмнели със закъснение. Но това е първата локация, на която ще снимаме видеото и после в нас ще използваме друго локация, но трябва да сподели все пак и концепцията на екипа, който ще ни снима. За какво се връща? За какво става дума? Има сериозен шаг. Да, това е шаг за тройки, за трима. Разбрахме. Майче, няма да ни стигне един асансьор. Качвай, ти стигне. Ние сте първи. Ние сме по-яки. Тук вече е отворено. Няма се да няма много хора, които да пречим. Но това за мен е най-любимото място в Networking Premium. Защото е бахтиякия мезонет на 2 етажа, който може да идеш и си работиш, когато пожелаеш. Изцяло
място, на което може да си чуваш, да си работиш. Идваш си, слагаш си лаптоп, правиш си кафенца, правиш каквото си пожелаеш, уникално е. Вероятно тук вече има хора, защото е shared space, но нали това му е идеята. Вики, измори ли се? Брат, следващия път ние сме с Асансьо. Нали бяхте големи мъръкли? Как ли сте вие? И нагоре е най-якото нещо. Нали, най-якото може би през лятото, защото в момента е студено, но лятото... Това е лятото. Най-якия rooftop ever. Тук, дори в момента не е чак толкова студено. Супер кул е. Лятото тук има барман доста често. Хората си правят партита, всяка събота, частни бизнес партита, барман. Идваш, 24/7 е отворено, Networking Premium! Линка долу в описанието. Спечели стартъп Eurovision 2019. Да, и тук малко хамалска работа, знаете как е. Ами аз помагам за това. Какво пееме на мамата? I want to break free! Как, нали той... Аз разбирам какво пееме на мамата и не разбирам за кое говориш, човек! И още не сме телепати, ама... Хората да се чувстват вкъщи, докато работят, без да има онази гадна студена среда на офис. Точно. Особено зимата и лято е уникално. Да, като цяло принцип, нали, смисъл, алгоритъмът се смазва, когато има говор, затова всички брандови марки, не знам, предпочитат да си слагат музика, която да буства. Затова и се слагат музика на между 7 и 10%, за да може алгоритъмът да хване, което трено аудито повече ангажира хората, защото иска да бъде continuation. Въпросът е, че трябва да я сложиш директно в Instagram или да си си платил правата за нея. Не е задължително. Ами, на нас при пример... А, носиме вода. Вода е кафета, реално. Нормална вода е едно. Газирана вода. Не пиеме минерална вода. Минералната вода е за жените. Добре. Пиши газирана вода. Да, понякога пия. А майка ми обожава. Е, майка ми даде пия само на... Това си е бабки със себе си, те не го връзват. Къде бе, аз се... А носа ви... А, играя ролята на сервитьор вече. Аз съм две роли. Сервитьор и най-добър приятел. А, окей. Какво желаете, господица? Аз искам едно дълго кафе. Добре, нещо за пиене друго, безалкохолно. Не, водичка, супер. Водичка, добре, супер. Тя водата е безалкохолна по принципа. Значи ще свърши работа. Аз искам едно късо кафе с мляко. Ама и аз искам с мляко. Да. Ако имам къв някакъв смет отново. Но тук с лошия късмет ще ти се падне печелившия билет. Адано. Печелившия билет. Имаш целувка на бузата. О, не, Вики. О, не, сега ще си размажа фонди сцена, опитвайки се да го махне. Да. А днеска ми се падна още един късмет, който ми се падна и оня ден, пак в хепи, имам чу, че направо ще пръсна. Какво ужас. Ще падна в хепи? Пото ми се падна и мина път обядахме заедно. Помина ли? Какво всички. Беше? Любов. И днес също. Прекалено много ще ми дойде. Прекалено много любов. А бай, колко ще пиеш? Някой ще да ги откраме случайно. Добре, аз. Примери удир стена. Просто тук е... Ей, добре, че е Виктория тук да ни оправи всичко, развидете ли? Но аз, нали, предпочитам не, но нека го снимаме и така. Така че не знам без текст как трябва да го изимитирате, че си говорите. Еми както за деска. Да, просто ще си говорим наистина. Беше много добре. Някаква референция, моля. Нашия таргет е 16 до 32 годишни хора, които нямат attention span. Легенди, вие добре, че не сте от тези хора. Вие сте легендите. Ти на колко си? На колко си? 26. Благодаря. На 31 ще правя юли. Ами аз казах от 32 нагоре, така че съм сейф. Това е lame as fuck. Ние продаваме на мъже. Да. Не, извинявай, that's not it. Да, това става реклама, ако е за теле... Не. Ама не. Може би сте си го представили по-добре. Съжалявам, по-скоро предпочитам да не го правим изобщо. Добре, окей. Все пак. Брат, така както аз съм го измислил, ако знам, че не работи, никой по-що няма да повторя. Да, добре. Така се случи от грешите си. Да, окей. И тя така, що не му подариш бижу или аксесуар, това ти върши думата. В смисъл, според мен аксесуар е по-окей, но и бижу е окей. Защото аксесуар, бижута влиза към аксесуари. Естествено. Да, но пък е много думата, бижу само е... Да, по-скоро някакъв аксесуар. Да, защото не е някакъв аксесуар. Нещо ексцентрично, нещо готино, нещо... Някакъв аксесуар. Да. Просто аксесуар, според мен. Някакъв готин аксесуар. Някакъв готин аксесуар, да. И ти им кажеш добре какъв аксесуар, ти... Ще кажа, бе, искам да те питам най-добър приятел, скоро има рожден ден и супер много искам да подаря някакъв... Значи ти ще го питаш. Готин аксесуар. Не, тя трябва да го пита. Да. Бижу, защото е само бижута. Ще не му подариш бижу от Iced Out. Имат много яки неща.
Добре. Айстаут. И ти ще кажеш, супер. Да, това е много готина идея. Да, и после ще кажа как гледаш пръв. Искаш ли даже направо, сега ще ти покажа сайта, примерно. Mm-hmm. Или ето им сайта и ще се вижда на камерата как разглеждаме сайта. Окей, кул. И тя ще вика, да, това е супер яка идея. И след това трябва ми, да... Това беше самата да, която коментирахме. И после тя трябва да купи една гривна, гердан и пръстен. И вчера ги избрахме. Да. Искаш ли тя любими на този? Има, да. Защото тя реално просто... Може ги тъкнем в любими, да. Любими, така е по-ще да отвори и да се види. Да. Да. Добре, това е супер, топ. И трябва да се каже да не дойде много късно и тя вики му да достава до един ден. Ама дали ще дойде на време? Да. Да. Доставката е за един ден? Да. Тях си има и не мен. Отделен point of view, който е само на ръцете им как разглеждат, как скролват, само им едно POV от такова, как скролват. Реално следващия тег е бъде ръцете на Виктория и може още едно POV както през рано, евентуално. Може да не го използваме, но може да е... Е, сега какво да му взема? Абе! Не ги чети, мисля, не ги чети това път, гердани, гривни и пръсни, това са ни дете най-главно добри. Има гердани, гривни, пръсни и обеци, за които подосим. Това търсиме! 5 за 5. Точно, перфектно е! Да. Но всичко това беше перфектно, браво! 10 точки за Гриффиндор, братле! Fuck yes! Да, това вече беше too much. Така или иначе. Сега трябва да е пак... Да, сега трябва да също от страната на Вики, реално. Това е много долу. Изи. И аз съм е така. Аз съм е така. Ще цъкам. Сега ще дойми подоби. Това ще им трябва осветление ми струва. Буквално отговор, що он си казал е... Топ. Три години вече. Е, то няма да се виждат. Кадър ще бъде както вече започваш да сяваш, примерно. Добре, наследна е тук. Да, седно сте бяха. Това е... И аз просто ще метна и това в небитието. Да ще почнем по главата, е така. Не бе, само за сега. А, добре. Дами, много просторно. Направо. А пък е тук. Да. Брат, как се казваш он червения с двата меча, който... Дедпул. Да бе, ба, те, ре, ти ми бани мозъка да видиш и брат. Дедпул. Ей, слушахме с Боби, често казвам, ако не беше той да ни снима зад колиста, нямаше да има толкова як влог. Няма търпение. Сега ще стане размазан. Уникално, знаеш какво? Размазаното е надо. Ние сме прекалено красиви, за да бъдем на фокус. Благодаря на теб, аз имах батерия. Заповядай, страхотен си. Ти ми само якото, че ми е студено. Реално сега влога, който гледахте, е изцяло сниман от пича, който ми помогна с зад колисите и е много як. И тук има огромно иглу. Зимно иглу. Снежно човече. А сега отиваме. Аз съм главен пак. Тази салата, визитите. Може би за следващия един час, да. Аз имам огромен проблем. Аз съм като черна дупка. Мога да имам постоянно 24/7. Принцип и аз. Не личи. Скини до долу. Трябва да спря на 46. Колко ти е ти тогава? Не. 48-9. Много добре. Добре, отиваме евентуално да седнем някъде да говорим и да финализираме.
това, за което ви говорихме малко по-рано тази седмица, нейната работа за Iced Out, за да направим някаква последна финална концепция и след това тренираме. Предполагам, не знам, евентуално, защото тя живее в надежда, брат. Аз живея в квартал Битушо. Квартал Триъгълника да подчертая, защото не е надежда. Квартал Триъгълник, аз съм квартал. Аз съм квартал Витуша, което е буквално. Тя е в това колче, аз съм в това е там. И трябва да се срещнем в средата, за да тренираме заедно, евентуално. И би било най-големият клъстърфък, но спомне. В момента сме не тук ни правим горко панорама, както вчера развеждах Мирелото. Сега развеждам Викито, защото те са два нови мембъра. Е много красиво. Да, и Вики каже, че тук на залез лято би било много яко. Както и в момента реално на залез. Да, да, аз си просто... Да, но лято ще бъде по-оранжево. И ще бъде много красиво. Та да, Networking Premium, линк долу в описанието, ако си търсите фриланс офиси и shared spaces за работа. След цялата, целият ден снимане и влогване и работа най-накрая отиваме на фитнес с Габриел от игрите на волята и си правим нашия pre-workout с Citrulline, Proof Nutrition, както и Taste Up, както и креатин и бета-аланин. И е много силно. А както знаете, всичко на Proof Nutrition може да вземете 10% намаление с промокод DIN10. Най-добрите, качествени и научно доказани хранителни добавки на пазара и доставят до 2 дни. Вся, легенди. Габриела ме занимава с най-големите глупости, врато. О, не. Изобщо не ми пука. Не занимаваш глупости. Трябваше да тренирам и да се почувствам добре след целият заед ден. Да, ще се почувстваме добре. Те, бах ти бицарите, бата. Та, идеята беше след целият снимачен ден, след всичките ненапрежения, добри изкарвания, но все пак, когато има пари на маста, както се казва, и трябва да менежираш хора и да пишеш неща и да те слушат. Е доста изморително си камаря, сега да направим една тренировчица. И трябваше по принцип да тренираме 4 човека. Аз, Мирела, Виктория и Габриела. Мирела беше изморена, Виктория не се ходеше до другия край на София. Аз и Габи живеем много близо един до друг. Камаря да тренираме заедно. При което 30 минути. Пълни глупости. Пълни глупости. Но най-накрая стигнахме до тук, аз се разгрявам, сега ще направим един шпагат, за да си разтегнем нещата. Знаеш кое дори ще не снимаш? Това право се едно... Малко остава? Давай още малко. Топ си. Топ, топ. Стегнах малко и после правим ръце днес. Това е първата зала, в която съм се чувствал мега неудобно да снимам. Само защото има 43 човека на квадратен метър, са прекалено много хора. Вече Габи тук да кръси. Тя, значи, предложи ти да снимаме фитнес видео заедно и ми отказа, защото изглеждала зле. Зле. Какво ще тесни шамаров, а? Зле. Ако можеш всички жени да изглеждат зле, колко тогава и живота се да бъде прекрасен. Един ми каза, че реално си направих сериите, обаче то ме съм го документирал, правил ли съм го наистина. You go, boy. Давай, давай, давай. Топси. Реално минал сега 9, ама се изморих и сега да правих 7 отгоре, ами трябваш. Супер си. Машина! Давай. Седем за тясно лежах, лично езде. Болен съм сега. Габито днес гръб тренира. Напомпваме гърба. И честно казвам, доста стабилни килограми. Много добре. Значи искам да ви кажа, легенче, че пъмпа днес е мега луд. Имахме крив пост на смит машината, скот машината, после имахме дъмбел кърлс. Много силно. Право удара. Имам още малко, но няма търпение да отивам до спата вече. Има ли пот и сълзи? Много съм потна. Има пот. Това не са ли сълзи? Добре. Окей, казала си. Къде е Мирела? Мирелка на пътеката, виж къде е Мира. Снимай я. Мирела наистина умира. Умира на тази пътека. Това беше с едно Габриел, включи старт бутона на Мирела. Те се е нейбълват. Искате ли да тръгваме към спато? Ай, си легенди, вижте сега. Мирела е мъртва. Знаеш ли как изгледаше на миналото видео? Умираш на пътеката
Гермела те удря по газа и с тялото включва старт бутона, разбираш? Ха-ха! Много добра. Да. Никава ми напомни да... Легенди, вижте, аз знам, че много бихте искали да дойдете с нас на спа, обаче това не е за тази платформа. Твърде, твърде сме секси и ще ви стане лошо. Това не е за тази платформа, може да ме следва в Only. Не, ще бъдам се взвърсен. Нямам Only Fans, хора, нямам. Следваща жълта статия, Мирела и Габриела в Only. Ева Диана Габриела Холмис. Това като рецепта за много успехи, но ще се въздържиме. Легенди, казвам ви чао. Този ден беше много дълъг, много хубав, много пътен, много стрес. После го направихме. Всичко е наред, пиваме на спа. Обичам ви, обичайте се и ви, абонирайте за канала, харесайте и коментирайте кой момент ви хареса най-много.